Ето ги най-щастливите зодии за месец април 2024 година. Последвайте ни и споделете вашата зодия в коментарите. Овен. Април 2024 година блести ярко за Овена, тъй като няколко небесни събития са в центъра на вниманието на този динамичен знак. Навлизането на Венера в Овен на 5 април разпалва период на засилен чар и привлекателност, което го прави благоприятно време за любов и лични връзки. Това обаяние се засилва допълнително от новолунието в Овен на 8 април, което символизира силен момент за започване на проекти или взаимоотношения. Страстната природа на Овена е подкрепена от космоса, който насърчава смелите стъпки напред. Освен това, съвпадът на Меркурий с Хирон и Венера в Овен предоставя възможности за изцеление и сърдечни разговори. Тези съвпадения обещават месец, изпълнен с личностно израстване, подобряване на взаимоотношенията и смелост да се възползвате от нови възможности. Овните се насърчават да използват този период за поставяне на амбициозни цели и за подхранване на личните и професионалните си взаимоотношения. Телец. Телецът навлиза в собствения си сезон на 19 април, предвещавайки време на повишено удоволствие, красота и финансово благополучие. Навлизането на Слънцето в знака Телец засилва естествените тенденции на земния знак към стабилност и наслада от лукса в живота. Последвалото навлизане на Венера, управляващата планета на Телеца, в този знак на 29 април допълнително засилва фокуса върху любовта, красотата и материалната сигурност. Този период е особено благоприятен за телците, които искат да затвърдят финансовите си планове или да се отдадат на най-хубавите неща в живота. Това е и най-доброто време за разцъфтяващи романси или задълбочаване на съществуващи връзки. Заземяващата енергия на сезона на Телеца насърчава всички да се стремят към стабилност, да изпитват благодарност за простите удоволствия в живота и да преследват целите си със стабилно и решително темпо. За телците април е месец, в който могат да се насладят на комфорта на това, което им е скъпо, и да посеят семената на бъдещия просперитет. Скорпион. Скорпионът преживява дълбока емоционална кулминация с пълнолунието в Скорпион на 23 април. Това небесно събитие подчертава дълбочината, интуицията и трансформиращата сила на Скорпиона. Пълнолунието е време на кулминация и завършване, а за Скорпионато може да означава разрешаване на дълбоко лично пътуване или постигане на дълго преследвана цел. Скорпионите се насърчават да приемат своята емоционална интензивност през този период, като я използват като катализатор за положителна промяна и самообновяване. Този период също така предлага уникална възможност на скорпионите да се освободят от това, което вече не им служи, като освободят място за нови начинания. Интроспективната и мощна енергия на пълнолунието в Скорпион дава възможност за дълбоки лични прозрения и укрепване на интимните връзки. Април призовава скорпионите да се доверят на процеса на трансформация, позволявайки си да излязат по-силни и по-самоосъзнати.